Остави Бог 7, аз съм Minecraft на Прото и сега почваме нова игра на Сан Андреас. Тук историята аз си я превъртам и започвам направо с геймплея. Малко е лошо качеството, защото съм направил така да не ми лага. Да поджампаме малко. Опа! Взимай кола! Да, баш на ето ще му взема колата. What the fuck? Аре май са, бе. Като снимате с фрапис игрите няма да ви лагат. Някой диема. Тук правя дрифт. Така, историята тук прескачаме. Това прескачаме. Това прескачаме. И скачваме на колелото. То къде отиде оня, бе? Леко, бе! Ари, вари, бързо. Нали си готино? Идвам, бе, идвам. Затова ли пусна газ? Де, върти го ми. Тунч. Ари, бе, бавен. Опа, той беше натам, май. Натам. И то дойде сам при мен. Ко стана с Соня? Че ще падна. Гледай ги, бе! Его. Виж как ми застана колела. Съжалявам пак за лошото качество, но няма как. Shit. Fuck you, man. Много ли си готин, бе? Много си бавен, бе. Ари, беги. Фейл.
Опа, фейл. Fuck you, man. Да, баш там спри. Омаг. Виж ко просваме, а? Айде. Баш в него. Ей, закони снимати мене. Хайде, хайде. Хайде, тунч. Сега сме на там, бе. Почнем къде беше. Че не съм я играл от много време. Ана, там и после на там. Фък. Тука правя дрифт. Тунч. Да, продължаваме си. Да ги почакаме. Това не е това. Абе, да, върви с него пак. Съм сгрешил пътя, май. Натам си. Сега през площадката там беше май. Не. Щях да падна. Това по-откъде минава. Не трябва да ги следвам все пак. Гледай сега, ще иди чак и там ще мини. Пани в рампата. Паните още малко имаш. Аре, бе. Тунч. Баш ма смачкай се. Не! Бах ти! За първи път виждам тази кола ще се преобърне. Не са взели друга. Не. Сега това ма по моменти с него. Гледай сега. Праскаха ма главата с това стълб. И аз... Нали си готин? Ко правиш, бе? Келеш, гледай къде караш. Ще съдя, ей. Хади, чао. Ние сме близко, е. Това пък къде зави? Ще ги мина. Нали си готин? Опа, стоп. Ще се варим, я. Аре, нали си готин? Epic fail. Yeah. И така, и това беше мисията. Ще се ефлам и ще свършвам. Да, айди бързо го. Че не знам колко време стана клипа. Но ще го резна.
Да, ади. Така. И това беше от мене. Аз съм Майкрадо на Прото. Довиждане.